Днес ще ви предоставя изчерпателни прозрения и приложими стъпки, които да ви помогнат да идентифицирате силните си страни, да поставите значими цели и да разгърнете пълния си потенциал в различни аспекти от вашия живот. Така че не забравяйте да вземете тефтер и химикалка, защото има много за покриване. Така че нека да започваме. Нашето пътуване към отключване на пълния ви потенциал започва с задълбочен размисъл и вътрешен анализ. Тези начални стъпки са като поставянето на основата за здрава къща. Без тях по-нататъчен напредък просто ще бъде колеблив. Така че, нека да поговорим какви упражнения за самооценка може да започнете да правите. Така, седнете на тихо място и не бъдете с отговорите на тези въпроси. Кои дейности наистина ви карат да се чувствате живи? Помислете за миналите си успехи и уменията, които са ви позволили да ги постигнете. Помислете какви са основните ви ценности, както и какви принципи ръководят вашия живот. Сега, помечтайте мащабно. Какви са вашите дългосрочни стремежи в различните области, като кариера, взаимоотношения, здраве и цялостно развитие. Тази цялостна самооценка ви предоставя точна карта на вашия вътрешен пейзаж, служейки като отправна точка за цялостното ви израстване. С по-задълбочено разбиране за себе си, нека да преминем към поставянето на значими цели. Гледайте на това като начертаване на курса за вашето личностно израстване. Когато става въпрос за поставяне на цели, е важно да го правим по правилен и оптимален начин. Те трябва да бъдат, като за начало, конкретни. Уточнете какво точно искате да постигнете. Измерими. Определете как ще измервате напредъка си и успеха. Постижими. Преценете дали целта ви е реалистична предвид текущите ви обстоятелства. Уместни. Уверете се, че вашата цел е в съответствие с вашите ценности и дългосрочни стремежи. И на последно място, ограничени във времето. Поставете ясен срок за постигането на вашите цели. Например, вместо да си казвате искам да влезна във форма, поставете си цел, като цели да сваля 10 кг за 3 месеца, като ходя на фитнес 4 пъти седмично и следвам балансирана диета. Конкретността ви осигурява яснота. Друго упражнение, което ще ви помогне по-ясно да си визуализирате дългосрочните цели, са така наречено табло визия или визуационно табло. За да направите целите още по-осезаеми, създайте такова табло. Намерете изображения, цитати и символи, които резонират с вашите цели и стремежи. След това ги поделете върху дъската, за да може да ги виждате и за да може да виждате ясно какво точно искате да постигнете и как точно изглежда успеха за самите вас. Сега, след като сте поставили целите, нека да обсъдим как да изградите подходящите навици, които да спомогнат за постигането им. Навиците са като превозното средство, което ви води към вашата дестинация. За да създадете нов навик, започнете като изберете такъв, който директно съответства с вашите цели. Запишете навика си и задайте конкретна начална дата. През следващите 21 дена следвайте ежедневния си напредък. Не забравяйте, че постоянството е ключово за вашия успех. Използвайте тези 21 дена, за да затвърдите вашия нов навик във вашето ежедневие. Непрекъснато учене е горивото, което задвижва личния растеж. Това е като вятър нужен, за да полетиш. Отделяйте специално време всеки ден или седмица за учене и четене. Създайте списък за четене или си поставете цел да завършите определен брой книги или курсове всяка година. Друг оптимален начин за да ускорите вашето развитие е като достигнете до хора, които ви вдъхновяват или притежават опит в области, в които искате да се развивате. Потърсете менторство и разширете мрежата си от контакти. Неизбежно ще се сблъскате с предизвикателство в пътя на вашето личностно израстване, така че нека се задълбочим в стратегиите за преодоляването им. Първото е нагласа за растеж. Развиването на мислене за растеж означава да разглеждам предизвикателството като възможности за учене и надрастване. Как да постигнете такъв начин на мислене, може да откриете в предишното видео, в което подробно обяснявам каква е разликата между фиксирания начин на мислене и такъв за растеж. Практикувайте техники за съзнателност като медитация, дълбоко дишане или йога, за да управлявате стреса и да поддържате умствена яснота по време на трудни моменти или в ситуации, в които трябва да се вземат трудни и съществено важни решения. И накрая, нека поговорим за отговорността и проследяването на напредъка. Това са ваша компас и карта, които ви помагат да се навигирате ефективно във вашето пътуване. Изберете доверен приятел или член на семейството като партньор, който да ви държи отговорни. Планирайте редовни срещи и разговори, в които да обсъждате целите си, за да може да сте сигурни, че взаимно се подкрепяте и насърчавате. Водете подробен дневник на всичко, което се случва. Записвайте ежедневието си, действията си, мислите и вашите разсъждения. Използвайте го като инструмент за проследяване на напредъка ви, като отбелязвате постиженията и коригирате курса, ако е необходимо такова нещо.
В заключение, личностното израстване е дълго пътуване и тези стратегии, когато се прилагат съзнателно и отдадено, могат да доведат до трансформиращи резултати. Следвайки тези прости стъпки, вие не просто надрасквате повърхността, а се гмуркате в дълбините на вашия потенциал. Не забравяйте, че е пътуване, което ви отключва пълния потенциал и е непрекъснато приключение, и с тези инструменти и отдадеността на личностното ви израстване, вие със сигурност сте на правия път. Благодаря ви, че се присъединихте и днес, и ако сте намерили това изчерпателно ръководство за ценно, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала ми в YouTube, както и да го споделите с други търсещи личностно израстване. До следващия път продължавате да изследвате, продължавате да растете и продължавате да отключвате пълния си потенциал.